4 причини защо не искаш тази мивка. Първо, защото старата ти мивка улеснява изживяването ти в кухнята. Второ, защото вярваш, че няма да ти е от полза. Трето, защото не знаеш цената и откъде да поръчаш. Четвърто, защото вярваш, че всичко необходимо за една кухненска мивка вече е част от ежедневието ти, а именно дъска за рязане от масивно дърво. Подвижен леген. Кошница за отцеждане. Контролер за източване на водата от сифона. Не изоставай, стани част от тетрасинт. Увеличи преживяванията си в кухнята. Нашите мивки пасват на всички нестандартни шкафове, както и стандартните. Всеки от нашите модели има различна окомплектовка, размер, цвят и цена. Всичко това необходимо за твоят комфорт в една мултифункционална мивка, а именно мивка, смесител, автоматична емиячка на чаши, дозатор за течен сапун, дъска за рязане, подвижен леген, кошница за отцеждане, контролер на сифона. Преобрази кухнята си с тетрасинт.